нашия град е на 7000 години. Тук преди 2000 години за първи път се изкачва апостол Павел. Случай е следния. Той спи на една кале, това е на някъде около 2 часа път от тук, където е Троя войната, и сънува сън, в който му се присънва един византийски войни и казва: "Ела ни спаси." И той по тая причина идва тук. Първият апостол, който идва в първия европейски град, е Кавала. 1912, на 26 октомври, Пейо Кръчолов Яворов, заедно с бащата на Вапцаров и още 3 хайдути, влизат в турския конак и освобождават Кавала от турско робство. Мили хора, вие сте хора на изкуството, при вас всичко е чувство, филинг. Дали така? Друга е да седнеш да нарисуваш една картина и да я мислиш, да я преброяваш, друга е с замах да я направиш, защото всичко е чувство от вас. По същия начин, старото философско мислене не на гърците, а въобще на цялата Месопотамия е: мисълта променя материята. Това какво ще рече? Когато станеш сутрин рано и си сложи чистите дрехи, сложи си чисти мисли, казва старите философии. В повечето случаи ние падаме и се препъваме, когато сме задръстени от гняв. Когато човек е ядосан, не му върви рисуването. Няма да може да изкарате нищо. И права линия не може да направите. Затова освободете душата си. А защо тая чаша е била толкова велика? Това мислене Питагор влага в тая чаша. Той казва на старогръцки: Пан, Метрон, Аристон. Преведено на български: всичко с мяра е отлично. Аз съм ученика на Питагор и слагам до чертата. И спирам. Камерата, заповядайте тук на първи ред, но, казано по-нашински, слагаме една капчица ще сложим. Това е принципа на скачените съдове, измислен от Питагор преди 2600 години. Всичко правете с мяра. Благодаря. Балканска къща, Ренесанс, барок, класицизъм. Всичко това е на 100 метра, квадратни метра.